Не просто води мъжкия национален отбор на Виетнам, но е начело и на младежкия национален тим на страната. Както чухте и в нашата студийна програма, Виетнам за първи път изобщо участва в този трети квалификационен кръг. Тоест е на една крачка, колкото и дълга, колкото и трудна да е тази въпросна крачка от участие в Катара. Сега Виетнам дори повежда в резултата. Фантастично изпълнение на Канг Хайн Гиен. И в този момент Виетнам рано на няколко пъти домакините така и не успяха да изчистят топката. Първо не бе спряно центрирането, после. Това, честно казано, е ужасяващо изчистване от Абдула Ал Амри. Накрая обаче никой не може да отрече фантастичния завършващ удар на Канг първи, но един от първите наистина добри възможности за Саудитска Арабия. Не се стига до нищо по-сериозно за Буи, а ето този гол все още разделя двата отбора. Блъскват по пътя към световното първенство в Япония и Южна Корея. В рамките на седмица Саудитска Арабия печели и двата мача с 5-0 у дома и с 4-0 като гост. Още един шанс и този път топката не е във вратата. Перфектен шпагат на Дуи Мандо. Виетнам оцелява като по чудо в този момент срещу Саудитска Арабия. Трудно, на моменти измъчено, вече все по-очевидно затрудняващи се. Но независимо от всичко, работата е свършена, аванса поне за сега остава. А въпросът е в случая дали тук ситуацията няма да бъде дуспа или не. Това е големия въпрос в този момент. Така сигнал е даден. Саудитска Арабия преследва изравняването срещу Виетнам. Ето го удара, топката е във вратата. Резултата вече е 1-1. А Виетнам от този момент вече е и с човек по-малко. Нарушението, заради която беше оцелена доспата. 16-тия гол от бялата точка на Салем Ал Дафсари, футболиста на Ал Хилал. 16-ти път бележи с националната фланелка. Този път го прави от дуспа и възстановява равенството. Засилва се натиска на домакините. Поредно центриране. Ал Ганам го изпраща. Удар с глава. 2-1. Обрата е на лице и след прекрасен завършващ удар от Ясир Ал Шахрани, Саудитска Арабия нарушението е било в наказателното поле и да, категорично. Дуспа за Саудитска Арабия. Техниката на Салем Ал Дафсари даде резултат в този момент. И с човек по-малко, въпреки че Виетнам поведе в резултата, Саудитска Арабия е на път да увеличи аванса си до внушителното 3-1. Чака се геройство от Буи или грешка от Ал Шери.
противен случай Саудитска Арабия. Прекрасно изпълнение на нападателя на домакините. Радост по трибуните, радост за Саудитска Арабия. И в финалните 10 минути от редовното време